Играйте Стани богат с нас и си спечелете ваучер от магазини Магия. Какво продаваме според теб в магазини Магия? Отговор А – техника, отговор Б – елексири, В – дрехи втора употреба или Г – първи бранд за вълшебни килими в България. Ами бих заложила на последния. Първи бранд за вълшебни килими в България? Да. Дрехи втора употреба. Добре, това очевидно е верният отговор. Колко магазини Магия има във Варна? Отговор А – 1, Б – 2, В – 3 и Г – 4. 3. Мисля, че са 2. 2. Добре, това е верният отговор. Колко често има изцяло ново зареждане на дрехи втора употреба? Отговор А – всяка седмица, отговор Б – всеки месец, В – веднъж на 2 седмици или Г – веднъж в годината? Всяка седмица. Всяка седмица. Всяка седмица. Да, това е правилният отговор. Какво освен дрехи и обувки втора употреба може да откриете в магазин Магия? Даже не ми казвате въпросите. Мисля, че е аутлет дрехи. Добре, това е правилен отговор. Какво става с цените на магазини Магия за втора употреба? Отговор А – винаги се покачват, Б – стоят си на едно място, В – цените падат постоянно или Г – зависят от ретроградния Меркурий. Цените падат постоянно. Качват се. Бих казала В. Не, падат постоянно. Печелите си по един ваучер. Чао!